За Сопотския водопад се отиваше там по ония бряг. Преди реката да отнесе всичко. Каманаци, дърви, всичко е вътре леш. Затова направихме нова пътечка, която върви от другия бряг. Тук не можеше да се минава до преди няколко часа. Но, и туристи има. Как е водопада? Има ли вода? Пълно е. Тук вече има парапет. Пътечката е добре вкопана. Още един парапет. И тук има малко спускани, където направихме стълби. И парапет. Още няколко стълби. И се стига до реката. Тук нагоре всичко беше един батак, който, разбира се, разчисти, за да може да се стигне ето до там. Ще ви го покажем. Това всичко бе изрязано. Джунгла беше тук. Ето го Сопотския водопад, който е на няколко скока. Красиво е. Тръгва се от Сопотския манастир, дясно, по пътека, вече маркирана жълто. 20-30 минути и сти горе.